Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където аз и Монстъра ще играем паркури. Преди да започнем, ако желаете още такива клипове, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Преди да започна обаче, имам да ви казвам нещо. А докато се състезавам днес, ще си похапвам от избрани от мен продукти на Рубар, които са био. За хората, които идват и ме гледат на стримовете редовно, знаят, че обожавам да си похапвам такива продукти. Да, за днес съм си избрал два вида смутита, които ще си пивам. Това нямам търпение да го отворя. А една от причините да обожавам такива продукти са ето тези тук трите, които говорят адски много за продукта. А именно, че са без глутен, сой фри и нямат палмово масло. Ето ги и барчетата. А дизайнът на тази кутийка иначе е брутален. Ето ги и самите барчета. Тук имам още два продукта, които обаче ще си употребя извън видео, защото докато се състезавам, определено няма да мога да си похапвам от тях, за жалост. А в момента вие може да се възползвате от тези продукти, защото са на промоционални цени с Back to School. Като сайтът, в който може да ги намерите, се казва ZelenBG. Линк, за който ще оставя долу в описанието. А там ще може да намерите подбрани качествени продукти без лоши, вредни или съмнителни съставки. Като знаете, че гледам аз главно такива продукти да ям, защото все пак е важно и за тренировките ми. А сега да започваме с състезанията и да отварям барчетата и корабийките, защото ми се хапва адски много. Я кажи! Казвам. Няма какво да те питам, отварям си това с ананаса, ябълка, портокал и маракуя. А защо ме накара да кажа Не съм те карал. ASMR, чакай, ASMR. Пич, буквално каза, ми каза, я кажи Ама, буквално го не, просто се зачудих, защото и двете са ми вкусни. Штрак, не знам дали се чу. Чу се, ама. Не, обожавам смутита просто. Штрак. Тя храна да не изчезне случайно. Ох, човек, виж ги. Виж ги, корабихи. А, виж ги, аз не виждам нищо. Тей ми. Да ти е гадно. Аз я ми ще карам най-хубавото нещо. That's tea. Айде, започваме. И аз започвам чакай да си хапвам вече. Светна. О, да. Чакай, аз ще го направя. Меням го на нещо, синичко ще бъда този път. Добре. Не, да се различаваме. Взимам жълт. Е, виж колко разнообразна гама от цветове имаме. Защо ме пусна с червена кола? Споко, има само друг един с червена, така че ще се оправиш. Айде, ние сме. Жълт. Let's go. А, то е контактно. Взех буста, да. Ей, маре. Любо гейминг. Това се леко ще пукна. Чакай. Не, брат, Любо ще ме убие, бе, човек. Стигаме до пира. А, има един, който се телепортира. Явно е с Макдоналдс интернет. Е, вие сте умни. Мале, как се телепортира? Вие сте брутални, направо честно ви казвам. Аз съм гений. Е, да. Еми, Василия, да спални човек. Е, няма пък. Много се сбутахте там. Ще опитам да мина целият паркур без да респаунвам. Пък мястото, което се таям. Еми, пожелавам ти късмет. Аз нямах избор, освен да респаунвам, защото ме путнахте от картата с вашите прекрасни движения. Аз не движения. Съм те докоснал. Тъй. Айде, благо, карай. Карай, аз да не те подкарам. Бързо! Е, тук просто назад ли трябваше да обърнем? Вау! Mm-hmm. Оле, това ти ли беше? Mm-hmm. Те видях на картата въобще. Е, благо брат, аре да караме. Дай му малко газ на този жребец. Защо карате натам? Мали, чекпоинта е далеч, ясно. Защото е далеч чекпоинта. Аз като го казах и се стресах за малко, ще да го бутна човек заради тебе. Защото свикам да не би да факъпнахме наистина. Еми... Не знаеш, че трябва. Не го благо какви маневри прави. Добре. Браво, благинка. Добре се справяме двамата. Тук ако има къде да паднеш, доста ще те забави. Чекпоинта е далеч. Има.
Извинявай, Благо, оставам ти да минеш пред мене. Да, и аз паднах! И гръмнах. Давай, Благо. Дай му газ. Ей, аз човек. Не му стави това точно място ли? Е, човек, малко го прецаках тук, не знаеш, че трябва да има скок. Виждах, извинявай, Благо. Сега ще ме настигнеш, Спок. Познавам си кармата, сега ще дойде някакво ужасно лесно нещо, на което ще падна. Ти... Като това, на което аз паднах. Ти назад ли си, бе, Васе? Какво стана? Къде се преплете? На скокчето. Добре. А, нито не е много лесно. Между другото, има някакви кринжеви начини, по които мога да провалиш. Не, лесно е, лесно е. Добре, тук ще наваксам. Чакай сега, трябва само да се засиля. Опитах се да го фърст райна, okay, ама... Окей, така. О, тук има няма да стане спорта, работата. Е, чакай, това е целта. Тъй. Аз не знам защо съм... Е, паднах. Абе, брат, тази плаща да завива, бе. Мерцедес, какво да кажа? Задължа, леле, щях да се хвърля тук в дупката. Също толкова го напънах. Така. Добре, минах го с малко грешки, но... Айде, кога... карай! Е, мерджаце. Е, ако не ми беше това първото падане... Е, ще да си при мене сега, сигурно. А, един падна. Добре. Чакам се сбутаме обаче. Познаваме се. А, ти мене щеше да сбуташ, не аз теб. Не, винаги. Да, да. Не ме обвинявай по този начин. Оп, тук този има къде да падне. И той го направи. Така че излизам на третата позиция и... Леле, как го изжулих. Ох, много силно съм си затворил смутито и не мога да го отворя сега. Аско, мразя тоя Мерцедес, човек, не мога да тръгна на ниски обороти. Супер, настигаме те. Благо ме мина, аре минай по-бързо е! Курабийка за късмет! И Благо падна там, където и аз паднах. Гледай, не мога мине! Оп. Омага! Добре. Идеални съм. Точно каквото очаквах. Всяко падане, курабийка ли ядеш? Не, аз не съм падал. Благо, това не мога да го минем, не се шегувам, човек. Не знам как това се мина. Ако ти го минеш от първия път, ще ти изфраскам отзад, след като го минеш, обещавам ти. Добре. Кое не можеш да минеш? Това ли не можеш да минеш? Да. И двамата не мога да минеш, Благо. Извинявай, Благич. Може ли лека асистенция отзад? Ти го мина! Доста интересно. Как го мина? То е елементарно. Не може да мине от другата страна, човек. Гумата се заяжда. Който може да кара си го можем. Не, я нищо от че нямам късмет понякога. Мали, падна, махай се, респонвай се да го настигам тоя чубани. Бре, бутайте се там. Айде сега да се връщаме. Така... Обясни ми как го мина. Обясни ми, с двамата с Благо не можехме. Ето пак не можем! Брат! Как го миняваш това последното? Другите можем, последното не може да се мине човек. Как? Просто си карах нормално. Не, може да караш, аз карах също нормално. Миличкия, чакай да си отворя смутито. Заклей се, човек, не може! Василе! Аз ям, пивам си, печеля си. Ама сега, понеже сме много наредени, един след друг и не може. Е, да, сега вече ще ви стане трудничко. Ох, е, това е... Малко гадно тука. То е лесно, ама... Лесните най-лошо се пада на тях, знаете. Оценяваш. Дели, какво прави хвата? Знаеш ли колко си вързал? Не, то беше лесно. Знаеш ли колко си вързал? Това нямаше нищо общо с умения, човек. Не може! Колата заклешква! Забит! Някой май го мина. Любо. Да, Благо, защото... дори не е Благо, невероятно. Ние с Благо ви къртихме това състезание и изведнъж не можем да го минем. Брат, кажи ми! Rage режим activated. Ма кажи ми! Е, карам, брат, как да ти кажа? Просто карах!
Нищо специално! Задната гума на колата не може да зацепи, бе! Не може да мине задната гума, обясни как, бе! Човек, нищо специфично не съм правил, просто карах, дори не съм използвал нъмпада. Абе, какъв нъмпад за това, бе? Дай ми чекпоинта. Реално аз не съм падал, освен там първите пъти, дето паднах. Василе, аз никъде не падах почти. Но това не може да се мине. Не може, колата не може просто да го прескочи. Ма на газ ли го минаваше? Как го мина, обясни ми. Моля те, кажи ми, не мога, наистина не мога. На, ми без спирачка го минах реално, не съм се спирал. Ами няма как без спирачка, те тук всички са спряли. И аз без спирачка трябва да го минавам, а не мога. Ох, паднах вече. Не ми стигна засилката. А и колата няма душа. Ебе, да ти таковам това, армини! Омага! Мина ли го? Мина го! Браво на монстърчето! Защо е толкова трудно? Защо? Съсипа ми се състезанието. Само аз мога да си го причиня такова нещо, човек. Невероятно. Да, знам. Кофти за тебе, не, бих казал. Шпаната кола, това ми е вече... Мразя тази кола, повече за паркура, колкото полицейската. Мразя. Не! Не, спри, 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 спри! Ей, ако бях сейвнал на това, щеше да е много яко. Ние просто сега трябва да се върнем откъде дойдохме, нали? Да, което ако има хора е малко гадничко да ти кажа. Има маги. Давай, магинце. Давай! Опалянка. Добре, това беше перфектно. Абе, маги, ти да не обърка пътя. Отиваме на следващото. Тук като гледаме абсолютно нещо, същото. Не е така, както ми каза, че е. Така е! Не баш по същия, малко по-различен е пътя. Е, не го виждам, брат. Къде как го виждате? Не се шегувам, няма път. Омага, видях го, не бе, Лудве, защо е толкова скрит, аз следвах магията. Има стрелка, не е скрито. Няма никъде, ти си стрелка. Няма аз пак стрелка. Паднах на... За втория път не бяха сложили стрелка, човек. Не, моля ти се, ей, не да падай. Ти... Майката таковам. Не, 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 не. Човек, два пъти падам на едно и също. Човек, добре, ще ти взема корабинка за успокоение. Моля ти се, не ми говори. И магията продължава да го бърка. Интересно. Аз съм толкова изнервен, ръката ми трепери, разбираш ли? Толкова лесно нещо да ме изнерви, невъзможно почти. Но явно се случва. Невъзможно, да, почти избесня. Всеки път става. Всеки път избра най-лесното, човек, и всеки път на най-лесното, на най-елементарното не мога го мина. Нямаш абсолютно нищо сложно в това, освен че колата ми не може да го мине от другата страна. Преди да почнем, каза, че няма запрещва. Да се ядосваш. Не мога да не се ядосам, като не мога мина толкова елементарно нещо. И то не заради това, че аз не мога, колата ми не ми го позволява. Чакай, че къде се хвърлих? Колата ми ми каза, ти си нещастник, защо ще си първи, бе, изчезвай! Това ми го каза моите това. А, един лефтна. Че лефтне? Кой лефтна? GT-то. Ей, така е по-лесно. И аз се поне снимах чак за лефтна. Оп. О, някой ме настига, Благо! Благо, искам да го пиеш то! Е, не е така сложно да е. Дай му малко мощност, бе. Дай ми чекпоинта. Мале, колко аз тука, аз тука си чилвам и... Кво стана? Да, ще си чилваш и вързия нещастна такава. Не те ли е срам? Да се гледаш огледалото сутрин. Да, той най-много да ме мине сега. Защото го карах твърде чил. Трябваше да си дам зор. Аз изобщо не гледах на задните места. Нали знаеш, там има един лорай, който трябва да го удара настрани във въздуха. Да. В смисъл да се завърта настрани, за да удара бустерите. О, не, Благо! Бустерите. Благо ме настига! Даже ще ме задмине. Обясни ми, ти прескачаш ли бустерите всеки път? Не, само аз първия път ги прескочих, но като паднах надолу ги хванах и ме изстреля достатъчно. Трябваше да си набеда предницата надолу. Мисля, че ще го направят като хората, защото това са професионални паркур правачи, но не са го направили като хората. Трябва аз да си се нагласям явно. Падна ли, Благо ще ми вземе първото място, аз съм точно на финиша. Напрегни се, напрегни се, напрегни се. Ти си най-напрегнатият човек на тази планета. Ох, спокойство. Ом, кунг-фу панда. Кунг-фу пандата яде, не се успокоява. Аз си хапнах. Ето, искам да съм трети. Трети ще съм доволен след. Това е уникално. Така, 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 така. Това тук е много странно. What? Какво имаме тук сега? Какво е това, бе? Има някакъв лорайд с край. Тико, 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 да, да, с край. Трябва мина отгоре, трябва мина отгоре, така ли?
О, не. Благо! Отгоре ли трябва да мина, Васе? Чакай! Няма да те пусна! Отгоре трябва да мина, добре, разбрах го. А, този не може да го мине, добре, най-вероятно Саша ще взема позицията. Това е хубаво. Ти ще я вземеш, ама и тука Благо може да вземе моята. Малко възвръщане са тия гигантски провали. Добре, минах го. Много трябва да внимавам и да го first try на това нещо. Малък, лесен, low ride точно преди финиша. Това се падни, падни! Знаеш, че ще паднеш! Няма! Те са два! Той напъва! Падни! Той напъва! И аз напъвам! Чувам го в гласа ти, напъваш, падни! Така! Добре! И той го направи и двамата сме на финиша! Има слипстрим обаче! А, да, да, Благо! Кой ще се провали? Ти ще се провалиш. О, не, това е трудно. Падни. Падни, знаеш ли ще паднеш. Вълни! Вълни! Финиш лайн! Хайде! Let's go! Благо, бе, защо да се провали? Yes! Една работа имаше да го биеш, този вързаляк. Не мога да повярвам, че тоя покрив не го минах. Корабийка за победата. Мале, останаха ми още 4 корабийки. Къс сме едва на второто състезание. Фриклорер, тука ми е силата. Ако между другото има още един покрив и фриклорера ми направи абсолютно същия номер, който и мерджака ми направи, клавиатурата заминава през прозореца. Стига да е. Аз си отварям и другото смути, защото... Няма, искам. Мога да живея на смутите, разбираш ли? Аз мога да живея без покриви. Да, видяхме. Айде на здраве. Ох, чакайте, забравих да го разклатя. Хубаво. Да. Късмет, дано да не се задавиш по време на състезанието. Аз няма, но... Като гледам колко запусна, хора има... Но не ми трябваш. Да, който тръгва наотпред, тук е много добре. Аз... Най-накрая играта се смири над мен. Омага магито! Аз трябваше да съм кавалери да я пусна на нея, тя ме пусна на мене, нищо. И случва се някой път. Мъжете на 2024-та. Какво стана с мъжете? Mm-hmm. И мъжете не сме мъже вече. Кой е първи? Аз. Добре. Е, те паднаха! Сега ще дойде покрива. Ма те се сбутаха всички, брат. Да, покрива. Въобще не го мисли, покрив. Ще видя покрив след малко и ще приключа. Дано. Ей, колко ти върза, че те пуснаха. Това книга заслужавах да ми вържи. Не. Може да попитам, що за паркур беше това, дет направих току-що? Някой толкова се засили, че... Буст, не взех буста, между двата буста се таковах. Се нас джомби. Тук чекпоинта е точно долу. Добре, минаваме си, нямаме проблеми, всичко е точно, няма покриви все още. Тук може и да няма покриви да му се не види. Yes! Точно ми дойде асансьора. Не асансьор, да, това преграда. Абе, това респаунало ли се? Да. Къде да сме? Защо са ти се респаунали конусите? Не, аз не минах през тях. Млъкни, знаеш, че винаги обърквам пътя, където мога да се обърка. Как се объркал, той ма? Млъкни! Обърках го! Нали знаеш, че аз табелки не следвам? Аз следвам, където ме води интуиция. Имаш много лоша интуиция, значи! Забелязвам съм. Един път не те отведе на правилното място. Ето, интуицията ми каза спри, а не трябваше да спирам. Пу, интуиция мръсна! Аха, видях къде не трябва да спираш, добре. Бако, не, ма се моля ти се някога! Ти ще ме изядеш, аз съм за тебе. Махай се! Няма. First try! Ма естествено, че first try, файнолине, ти трябва да си добър да го минеш. А, да, лапта. Къде си? Го направи. Е, за тебе си, да. Аз забравя, защото си викам, че тук сега сигурно ще има някакво пътче надолу, де, че трябва да е тясно нещо такова и просто спрях. И два пъти да повалиш, защото следващия път не можа да ускоря човек. Два пъти. Хубавото на това да съм за тебе е, че мога да виждам нещата, ама то, този паркур е вече към края.
Помога да видиш, бе, от нищо не виждаш. Чакай малко, какво се случва? Това е финиша. Този е много кратък. Не! Е, нищо, аз да има една победа днес, че тези вау! Са си пъха душата. Между другото, това... 3 минутна победа! Победа. Браво на монстъра, браво на монстъра. Нищо, аз съм доволен и мога да я претърпя още един покрив след това. Аз мисля, че това е защото каза, че стана много дълго първото. И гледай какво между стана. Между другото, наистина. Останаха ми... две корабийки. Аз едната ще я хапна сега. Аз кощо не черпиш по корабийки, една по почтата прати. Искаш ли? Имам... Да. Още едно и такова цяло. Знаеш кое, знаеш кое, мисля, че се сетих. Ти каква корабийка едеш в момента? Пак ли си увес? Да. Дай ми увес, братко! Това гледал ли си го? Да, без парсенцата. Еми... Изядох целия увес, братко! Увес! Изядох го! Изядох го. Чай, че се насълзих. Че гледах много добре посока. Започваме на първо място. Аз не си пуснах буста. Майко, брат, забравям бе, човек. Не съм свикнал на онлайна. Що си пуснал слипстрима? Не знам. Да, тази жълта фигура, която се въртеше, беше... Муа. Те бя, сега някой блъскам. Чубани, направо скандални. Добре. Мога да те пуснем да мина, мога да се върна. Мога да се върна друг път. Шибан качон човек, как ми се измести колата. Оба, не. Бих казал пазни. Много лошо. Добре, не паднах. Да, аз съм последен. Това е наистина много лошо. И не мога да ги мина, защото те карат бавно. Мхм. Не, GG, няма да стигане. Аз да съм... видиш на мен какво да... ми беше. Василе, моля ти се. Ти спечели хубавото състезание. Ей, това е хубаво. Аре, бе, брат, моля те, карай по-бързо, човек. Много бавно действаш. Оле, някой се блъска обаче. Ало! Брат, не мога си... Не мога да седя за тебе, Санчо, съжалявам, ще те мина по някакъв добре, странен. Добре, тук най-вероятно ще стъкнат, тук най-вероятно ще стъкнат. Ако стъкнат, аз ще стъкна в тях. Оба, извинявай. Така. Не. Мале, какъв съм нагъл. Любо изкара. Любо е зад мен. Притесняваме. Знаеш как ги минах тук, по най-скандалния начин ги минах. Ей, как ме мина ся? Колата... Мина ми под колата. Аре, де! Брат, какво става? Монстъре, бе! Мирайки ти карма, брат! Иска да се шмугна, докато... Карма, карма. Знам. Няма, предницата не искаше да се качи. Добре, Любо дръпна тука. За жалост... Бе, моята предница че... е пенеще. Късмета не беше на моя страна, видя ли? Благо, удари ме, бе, човек! Удари ме! Омага, благо бе, брат, защо губиш време и моето и твоето? Пича не се сеща да ме удари отзад просто. А, искаш да ти помогне? Ха-ха! Ще стане. Няма, братко! Няма увес за тебе! Падайте всички до един. Така. Тук с Любо се бием за първата позиция. И Любо падна. Така. Добре. Това игра на нервички тук. След малко ще ви настигнем отново. И то път ще мина без да ме зашиба това. Добре. Тук може много да се забавят някои хора. Това е много добре за мене. Аз успявам да се промуша. Василе, що не каза, че тук не мога да си мина отдолу и трябва да обърнем назад? Откъде да знам къде си? Тихо, няма значение. Сам си го правих. Оправи си го. Добре, леле, тука как ми закачи обаче? Кой за мене? Пак е Любо, обаче. Пак е Любо. Само че аз съм напреднал. Уния сблъсна си в началото направо, отново. Има ли контакт в началото и пусна ли ме, в смисъл, успя ли да се проваля в началото? Нямам шанс да побера, просто не може да се направи нищо по въпроса. Така... Твърде много закачане и бутане има с останалите играчи.
Знам, контакта трябва да идва по някое време, ама и така не е оферта. Не знам. Ако може да има може контакт би, без да има. Може би се разпауреш и те намаля повече. Слави контакта се пуска по-късно. Оп. Щеше да е добре. Настигнах втория. Любо не! Е втория. Да, Любо е втория. Настигнах любката. Аз се респаунах! Това е много лошо. Ти си много напред, бе, Васе. Се оплакваш. Няма никой да те притиска, дори аз не мога да те притисна. Не мисля, че ще те настигна въобще това състезание. О, не. О, не! Бате, паднах на моста! А, добре дошъл, яс. Паднах на магистралата! Добре. Тук се позагубих малко... Брат, човек ти учи. По най-лошите начин паднах. Добре, надявам се и друго да направиш. Е, майка ти, шо не ми каза? Ти си направо на харе, Бас. Аз някакви път ще ти кажа, тук трябваше да скочиш нещо. Не, аз паднах, няма как. Нещо, да подскажа нещо. Няма как, виж, че си зад мене сега, дишаш ми във врата. Не ти дишам във врата, дишам ти много, много по-назад от врата. Все така да е. Няма да е все така, ще те настигна. Принуден съм да те настигна. Вас, искаш ли да паднеш? Ще ми направиш огромна услуга, ако паднеш, Вас. Така ли? Ти падна, нали? Брах ти лук ли си? Мисля си, че ще допряна до това и паднах дупка. Yes. Ма защо не са го допряли? Защо има някаква малка дупка, брат? Извинявай много, това е скандал. Ето тук как да видя, че няма... че има място да падна. Оле, този чекпоинт е много, много дълъг. Добре! Не, това е проблема между нас. Аз го минам всичко на ръж и си мисля, че разчитам на това паркур да е направен като хората. Ти не. Ти просто разчиташ на уменията си. Еми да. Добре, аз съм в каналите. Какво така? Да, изпуснал съм някъде чекпоинт. А сега пак не гледаш стрелките. На обратно ли трябваше да обърна? А той се върлил в кара. Еми, както казах, аз си гледам брат, пътя. Еми, не, извинявай, но къде го видя? Аз наистина нямаше да... Имаше огромна табела на обратно. Няма да... Аз гледам пътя, не гледам табелите отстрани, бе, човек. Нали е паркур? Кам? Добре, значи... Ето, аз въобще не го бях. О, не, аз обърках. Този път, аз обърках. Ти знаеш ли колко назад съм от тебе? Няма от кога да се притесняваш. Никакво притеснение не трябва да имаш. Да. Аз наши... не играя въобще с теб. И мене колко километра ме върна. Окей, тук ми трябва повече засилка. Да му се не види, бе. Точно си викам, това няма да е. Ама така е, аз понякога не гледам, моля не само ти. Моля те, бъди стъкнал перманентно там. Моля те, стъкни се перманентно, да не мога минеш никога. Леле, ти си... Е, не, не взех чекпоинта! А, здрасти. Това изглежда странно. Ей, сега ще видиш ти. Падни! Аз нямам думи. Аз не искам да падна. Не, ти искаш да паднеш. Сега как ще се подведеш? Минах го. Не се подведе. Да ти се не види, бе! Ще ми се види, бе! Гледай за какво елементарно нещо и ти ме прокле тука и паднах. Пич, нека да ти кажа нещо. Ти, това не знам как си го фъкъпнал, но това беше най-лесното нещо от цялото състезание. Да, защото просто не видях, че трябва да карам насам. И това, което направих е да завия. Защото мислих, че трябва да карам по платформите. Ясно. Виж, че не видях и аз това път стрелките. Еми ето. Да видиш... Не, всъщност то нямаше стрелки. Такова. Чекпоинта не гледах на къде е. Ясно. Защото нямаше стрелки. Васко трабата му викат. А сега и водата ще ме удави, супер. Удавите водата наистина ли? Не. Защото беше близо и мен да ме удави, целия ме потъл. Да, и мене. Ма това даже ти помага, за да прескочиш. Оле... Любо какво прави тук? Той се объркал. Любо какво прави тук? Любо е пред нас. Любчо? Да, не кара по чекпоинтите. Объркал се, ало аз те настигнах. Любо всичко бе, от... Ами да, Любо беше задавал на пътя, трябваше малко... Като мен се е подвел.
Не е скочил. Абсолютно тук е ти какво трябва да си направи, за да се подведеш. Е, човек, ти можеш, аз първоначално също направих. Буквално можеш да направиш точно. Да, чак до там. И аз паднах. Отбърза, не искам да те настигна и паднах. Разконцентриран съм, минаха ме. А, не, той е объркал пътя. Не знам кой е това. Благо. Как бъркате пътя толкова? Смисъл, не, аз няма да говоря, но извинявай, не трябваше да го казвам. Забравих, че аз обърках пътя. Така, ама Благо продължава да си кара, той е трети. Всъщност това може да не е той, не знам кой е. Мина монстър е? Паднах. Изпусвал съм чекпоинт, Васе, GG. Изпусвал съм чекпоинт. О, мага, трябва да респаунвам. Къде си бе, брат? Назад съм. Кой е първи? Лъжеш. Окей, не лъж. Аз не лъж. Изпусвал съм чекпоинта, не знам къде съм. Омага, паднах! Омага! Добре, де? Омага. Какво? Не си изтървал нищо, пред мене си. Пич, явно просто ме респауна пред вас. А, знаеш колко време изгуби? Не знам къде си. А, видяхте, видяхте. Да, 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 за тебе съм. Леле, как можех да те минам, а аз паднах много елементарно. Ти си луд! И аз паднах много елементарно. Аз се ебавах, между другото, не съм правил нищо лошо. Не съм се правил никъде. Излагах те, за да те бейтна да си по-спокоен. Да не се напрягаш да ме настигаш. Аха. Добре ли да паднеш там? Паднах. Няма да говоря. Веднъж там, това го прази втори път. Добре, този е напрегнат паркур. А ти падна си ли? Напрегнат чадо. Да, да. Мале, това не знам как го хванах да го правя. Аз тука аз някак си го хванах. Тука сега. Окей, направих скокчето. Аре да паднеш някъде. Не искам да падам, Васе. Защо така проклинаш братчето си прасенце? Какво правиш? Защото ми изяде овеса, братко. И друго ще изям. Така. Айде сега тука долу. Тази дупка. Оле. Овеса не е единството, което ще бъде изядено от мен. Ти си на финиша, изи. Брат, беше лесно, обаче отбързане да се надпреварваме и директ какво стана. Ето така е по принцип. Винаги надпреварването е разковничето. Е, не. Е, не. Вече не вкусвам победата. Да. Съвсем ох. Не. Няма да говоря обаче много. Чакай, че щях да прескоча рампата. Много се засилих. Виждам те. Аре да паднеш там, е луд. Мокни, че наистина мога падна. Аз паднах. Защо всеки път като кажа ти да паднеш, аз падам? Защо не ми стигна за силката на колата? Как така не ми стигна? Паднах. Да, тук е много трудно. Това е най-трудното, да е тук, трябва да се концентрирам и да правя всичко перфектно. Не, try harder, изчакай, бъди спортсмен! Спортсмен? И двамата! Не, и двамата не, искам победа. Е, ти взе една елементарната победа, дето завърших точно за тебе. И то, защото ме пусна на... Да не казвам колко назад. Добре, перфектно го минавам. И накрая падаш. Не. Накрая падаш. Айде. Ще ти изчакам на финала, за да те путна. Е, добре. Знаеш какво, добре. Знаеш какво, ще ти изчакам. Наистина ще ти изчакам. Аз ще бутна, няма да... Ще ти изчакам тук на прехвърлянето. Да направим едно драг състезание надолу. А, ти тук на това... Е, това е елементарно, бе. Ето е елементарно, а чакай, трябва... Да си заклеща задната. Паднах. Аре бе, брат, аз паднах там между. На първи път като стигна. Е, това е! Всеки път като си отвори остата и падам. А, някой ме настига, Благо. Сега ще си изгубя втората... Благо те настигне, финиширам да знаеш. Да, знам. Сега ще си изгубя втората позиция заради... глупост. Ти си червения, нали? Аз съм червения. Брат, финиширай. Към гумите. Финиширай, защото се напрягам. Добре, айде, финиширам, мале, гуркия. Защо... Това... Нещо не... Перспективата ми е бъгната.
Трябва е момента, който завиеш да дадеш пълна газ, никакво... Да бе, знам, обаче камерата ми пречи! Бъгната е камерата тук! А, е, сега вече е по-различно. Не знам колко е бъгната камерата, ще те гледам, за да ти дам късмет, Васе. Еба ти късмета ми докара. Да, да, сега благо ще ме мине. Нали, да, той го направи, аз не успях. Сериозно ли бъдат? Да, честито. Ето пак някаква лесна глупост, която ми изгуби явно позицията. Явно и двамата сме така. Аз покрив ти това. Брат... Не, още един път. Ти ви си като мен не покрива. Тригърнах се! Аз ще ти викам Васко страната, а ти ще ми викаш монстър покрива. Айде, можеш сега. Аз съм чакал. Няма за какво да се бориш вече. Не, аз съм се напрегнал. Забави. Забави повече. Не, трябва от по-близо до това. Давай сега, пълна газ. Ага, ох. Колко елементарно. Това мина толкова бавно. Не знам. Колко елементарничко. Браво, Васе. Уау! Поздравления. Рекопляскаме. Е, си, виж, и двамата имаме... И на двамата състезанията, които наистина спечелихме, бяхме... Това е защото ме гледаш, разкари ми се! Не, няма, искам да видя какво правиш. Няма как да не те гледам. Аз ще падам. От втория. Се, човека го мина от първия от път. От втория път го мина. Не, не го. Давай газ. Ето бе, ето бе. Мръсна. Ето бе, правим го. И та четвърта позиция, Васе. Еми, живи здрави. Чакай, може пак да падна, откъде знаеш? Реши си да падне на правата това. Чубун. Чакай, този път ще забавя. А, чакате на финала да ти даде позицията. Не, не, аз ще я блъсна или тя чака, знае, от тебе се! Да, иска да ти е тъпо. IGG. О, не, изтролих се тотално това състезание последното. Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още паркури, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Да ви напомня, че линк към ZelenBG ще откриете долу в описанието и към продуктите на Rubar. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!